вас антибългарското и антирумънско говорене в Великобритания не преминава ли някакви допустими граници? На това ли българската държава вече да реагира по някакъв начин? Разбира се, че преминава граници. И аз се радвам, че в България и в Румъния обществото започна да реагира с голяма степен на присмех на нещата, които се пишат в британската преса. Няма опасност нито гражданите на едната, нито гражданите на другата страна да залеят Великобритания след 1 януари 2014 година. Аз днес имах доста подробна среща с британския министър на външните работи и добър приятел на България, между другото, господин Уилиан Хейг, с когото обсъдихме няколко теми. Първата и може би най-важна за нас, това са притесненията на българските студенти в Великобритания, чието разрешителни за работа се бавят. Ние сме изпратили предложение на британската страна как да се излезе от тази ситуация. Обсъждаме конкретни мерки. Посланник Константин Димитров вчера имаше среща в Лондон по тези въпроси. Мисля, че до няколко седмици, да не казвам голяма дума, но няколко седмици ще имаме подобрение на ситуацията. Второто, което е изискванията за падане на ограниченията за достъп до пазара на труда на български и румънски граждани от 1 януари 2014 година не са само за Великобритания. Те са края на преходния период, който е договорен в рамките на присъединяването на двете страни, така че мисля, че по този въпрос няма нито стъпка назад, нито стъпка в страни от задълженията, които са по европейското законодателство. Разбира се, ако страна членка иска да ревизира своята система за социално подпомагане, страхувайки се, че тя ще бъде, с нея може да бъде злоупотребено от граждани на трети страни, то тя може да го направи това, но може да го направи по начин, по който не е дискриминационен. Това е законно, конституционно право на всяка страна в Европейския съюз. Така че аз отдавам емоциите на този дебат по-скоро на напрежението, което се предизвиква в Великобритания от лошото състояние на тяхната икономика, от трудностите, които изпитват с безработицата и въобще от вътрешно-политическия дебат. И пак казвам, това, което казах в началото, мисля, че отговора, който българското общество дава на този тип говорене, е много достоен, защото подобен тип говорене категорично не отговаря нито на ценностите, нито на принципите на Европейския съюз, камо ли в страна, която е така водеща в всички международни формати, свързани с отстояването на правата на човека. Не ви ли липсва някакъв елемент на разграничаване от страна на британското правителство, защото по-скоро се създава впечатление, че то толерира и подхранва такива въпроси? Мисля, че външният министър на Великобритания преди няколко дена в доста обширно интервю ясно се разграничи от този тип говорене. Разбира се, пак казвам, на правителство на ниво най-важно е да се решат тези казуси, които имат реално административно решение. Случая с студентите е такъв казус. Оттам нататък, ако този казус се реши, ще видим, че през следващите месеци няма някаква уникална заплаха, която да представлява имиграционен натиск. Само ще посоча пример, че в Ирландия, след либерализацията на пазара на труда за български граждани, не повече от 900 са българските граждани, които са 930 човека, са потърсили разрешителни съответно за работа, абсолютно легално. Разбира се, когато говорим за правото на труд, правото на движение, правото на пребиваване в Европейския съюз, всички трябва да си даваме сметка, че то трябва да се съобразява с местното законодателство на всяка една страна. Сега се повтаря историята с полския водопроводчик, всъщност. Еми, явно, да. Не знам, в смисъл това е наистина чувствителен момент заради, пак казвам, аз го давам на икономическото състояние на някои страни в Европа. Добре. Отдавате ли го на предизборни проблеми? Предизборни, предреферендумни проблеми.